Донорската ситуация е една от най-сложните и регулирани дейности в съвременната медицина. Най-важните хора в нея са координаторите – анестезиолози, работещи в интензивните отделения. В България има 31 болници с такива екипи, 9 в София и 23 в останалите големи областни градове. Тяхната задача е да откриват потенциални донори и да се грижат за тях. Потенциален донор е пациент с предпоставки за изпадане или с вече доказана мозъчна смърт. Тя настъпва при редица обстоятелства, най-често след прекаран инсулт или травма на главата. Това е състояние, при което мозъкът е мъртъв, а тялото се поддържа функциониращо с помощта на медикаменти и машини. Но то е възможно за кратко. За донорската ситуация всяка секунда е от значение, а ранното откриване на мозъчна смърт и безупречната грижа за пациента са ключови. Заради това работата на координатора е толкова важна, а човешки най-трудната част тепърва предстои. Разговорът с близките за съгласие за донорство. Единствената институция в България, при която закона позволява да реши дали пациент може да стане донор, това е неговото семейство. Ако близките откажат, тук идва краят на историята. Както за пациента, така и за онези хора, които чакат своя шанс за нов живот. Но има и друг сценарий, започващ с заветната дума «да». При получено съгласие стартира същинската донорска ситуация. Органите биват взети или на място в болницата, или донорът се транспортира до София, където се извършват всички трансплантации в България. Ако е близо до столицата, чрез полицейски ескорт и линейка, а ако е по-далеч, например Варна, с военен самолет Спартан. Паралелно, донорът се изследва, за да се открият кои са най-подходящите реципиенти за неговите органи. От цяла България най-съвместимите хора от листата на чакащите се извикват незабавно за изследвания и подготовка за операция. Следват и самите трансплантации. Така, в крайна сметка в България един човек в смъртта си може да спаси други 5 човешки живота. За реализирането на донорска ситуация участват Министерствата на здравеопазването, отбраната и вътрешните работи, няколко болници и повече от 100 специалисти. И всичко това е възможно само и единствено заради най-благородния жест, който едно семейство може да направи в най-тежкия за него момент. Заради едно «да».